Животът ни е отражение на решенията, които взимаме. Повечето ни решения имат незначителни последствия. Някои от тях са по-големи, но само малка част имат силата да променят живота ни завинаги. Понякога не осъзнаваме силата на тези решения, когато ги взимаме. Но поглеждайки назад, се изумяваме как животът ни се е променил. От един поглед, от една идея или просто от смелостта да действаме. Решенията, които променят живота ни, определят какви сме, как прекарваме дните си, как изкарваме прехраната си, с кого работим и с кого се забавляваме. Гледаме хората, които имат сякаш повече свобода, повече време, по-голям контрол върху живота си и се чудим. Мога ли това да бъда аз? Мога ли да променя посоката на живота си, а живота на семейството си? Всеки един миг предлага нови възможности. Всяко решение отваря нови врати. Когато живеем с надежда, вяра и смелост, когато сме отворени към възможността за по-добро бъдеще, виждаме света с други очи, имаме по-ясна визия и отново можем да се възхитим как животът ни може да се промени завинаги. В един миг, с едно единствено решение. Готови ли сте за промяна? Това вашият миг ли е?